колко струва да посетите студиото на Хари Потър в Токио, Япония. Преди да ви кажа колко струва, обаче ще ви покажа как изглежда. Ако сте фенове на Хари Потър, харесайте видеото и се абонирайте за канала ми. В света има две студия на Хари Потър, едното е в Лондон, а другото в Токио. Двете си приличат, но има също така и разлики. Това в Токио е много по-интерактивно, може би защото е и по-ново. Примерно може да се превърнете в портрет на Хогвартс или да участвате в Куидич матч и всичко това е напълно безплатно. Има една идея повече декори, може да видите общата стая на Грифиндор, но както и тази на Слизерин. И нещо, което според мен е типично за японците, има много места, които са предназначени само за да си правите красиви снимки. За тези, които си мислят, че това е увеселителен парк, не е. Това е по-скоро нещо като музей, където може да видите истинските декори от филмите на Хари Потър. Може да видите как са снимани някои сцени. Има една огромна зала, която ви показва дори и маските, които са правили за героите от филма. Една от залите, които я няма в Лондон, това е Министерството на магията и ми беше една от любимите по време на посещението ми. В студиото в Токио имате и немалка секция, посветена на фантастичните животни и къде да ги намерим. Кажете ми в коментари, хареса ли ви сагата за фантастичните животни и къде да ги намерим, или като мен не ви е много любима. Съветвам ви да отделите поне 4 часа, за да можете максимално да се насладите на цялото изживяване. Цената на билета струваше 40 евро и до студиото се стигаше много лесно с градския транспорт. Кажете ми в коментари, бихте ли посетили студиото в Токио и ходили сте в това в Лондон.